Добро утро, часът е 10 без 20 сутринта. Ето е системката. Три батерии по 14,5 кВт часа с комуникати помежду им. Трите инвертора. Ето ги тук от вчера. Яките шини, за които става въпрос, ще ли се запават, обаче нито греят, нито нищо. Така, сега. Тук първият инвертор, който е, има три стринга с по 5 панела последователни, JASOVAR 545, двата, B-Face. Така, да видим какво прави. Така, 2600, около 2600-700 вата. Така, втори инвертор, който е с два стринга по 7 последователни панела JASOVAR 545. Има 10 ампера заряд, т.е. 10 ампери от тях, общо 3150 вата. И третия инвертор, да добавихме вчера, имаме един стринг от 7 последователни панела, JASOVAR 545. Преди той беше вързан към втори инвертор, но просто не можехме да използваме тази енергия, защото в слънчево време инвертор ограничаваше до около 20 ампера, 20,5 ампера, ограничаваше зарядния ток, там и самата мощност, която може да се използва от слънцето. А сега вече почти няма ограничения. Сега може би ако вземем още един инвертор тук да дръпнем един стринг и да закачим тук още един, вече няма смисъл. Всичките му консуматори там, сауна, електромобил, сървър, геймърски компютър, готвене, пералня, каквото върже, не може да надвиши 15 кВт при никакви положения. И така, за момента е добре, па той жена му ще го бие. Иначе тук съм оставил спокойно да вържа още две батерии, ей тук, паралелно. По принцип, този модел с комуникацията може да вържаме общо до 16 батерии, на които да ги виждаме тук на приложението. Сега в момента сме такава комбинация, виждаме 3. Една е майка, ЕГЕ от 0 и още 15, нали, ропчета или деджит. Така. Сега тук цъкаме паралел вил и ги виждаме и трите. Сега нещо много интересно има. Сега това е новата батерия, тук първа тя в момента дърпа още малко, защото все още е с високо вътрешно съпротивление. Другите две са почти еднакви. Те работят една седмица. Ще видим друга седмица как ще бъде. Предполагам, че вече си делкат тока равномерно. Така. Интересно тук е в настройките на инвертора, защото той в момента нали си ползва комуникация. Ето лити. Когато отидем на настройките за зарядния ток, самите BMS на майката казва на инверторите и на трите с какъв заряден ток да зарежда батериите. И това е много интересно, защото тук като влезем в настройките, гласа Charging E, нали? Е, това е. Заряден ток на всички инвертори е 100 ампера. Защото инверторите виждат майката батерия, а пък тя от своя страна е свързана с другите две батерии, нали, които са подчинени на нея и съответно тя система знае, че имаме три батерии. Така, ако аз отключа комуникацията на една от батериите, да кажем на трета батерия, където откачам я, и сега когато влезе в... Тя малко да вземе решение, защото малко инертно, ето, изчезна. И какво става? Сега като влезе в настройката, за заряден ток. То пак му трябва малко време, разбира се. Но самата настройка се ограничаваше до 66 ампера и не може да я променяш. Може да промениш, ако напишеш, примерно, че не е с комуникация лити, ами е примерно някаква къстъм батерия, без комуникация, тогава ти може да зададеш каквото искаш, то примерно до 100 ампера. Обаче, когато е вързан с BMS-а, самия BMS, според това колко батерии са вързани, да си променя зарядния ток, максималния заряден ток. Я да видим сега дали го взе. Его, ето, отида на 66 ампера. Ей, той е. Его, 66. И не може да го промениш. Просто не дава. Его, и той отиде на 66. Така, сега включваме комуникацията. Да видим, тази будна ли е. Тя не ще си работи, като откачиш комуникацията, всъщност тя продължава да си работи като нормален, все едно уловен акумулатор. Обаче, като няма комуникация, реално системата не знае колко киловатт час е нищо. И съответно взима мерки. Е, сега тази 50 ампера дърпа. Заряден ток. Яваме тази да се боим тук. 41,4. Тук 10, аз ще дигна. Така. Ето виж, сега отиде на 100 ампера, просто автоматично дойде. Ей тук. Ей ви, той е на 100 ампера. Самите инвертори слушат това, което им каже BMS-а на батерията и то зависи от колко батерии блока са вързани. Сега това нещо тук изчезна, я да видим, паралелвио. Оп, не сега се появява и третата. Живе. Я сега вляза в първата, защо ми ограничава на 10? Баланс се извършва в момента. Аз съм му задал над 3,3 волта да се извършва баланс, който е, нали, еквилайзер. Взима от най-високите клетки и дава на тези с най-нисък волтаж. От тези с най-висок волтаж дава на тези с най-нисък. И дори да не е свързана към зарядно, самата батерия автоматично самичка си се балансира. Така.
Я да видим тук в настройките. Не тук, стоп. Да, да видим защо реже на 10. Ако не са 30, подмотвам. Но това е за сега. След малко още едно клип ще видим.